Здравейте! Аз съм Алекс от Vitalife Center и днес ще ви дам бързи отговори в рамките на 60 секунди за една от най-търсените процедури в естетичната индустрия, е именно лазерната епилация. И така, вечерта преди процедурата зоната трябва да бъде гладко избръсната. Също така кожата трябва да е чиста, без парфюми, лосьони и друга козметика, да няма нараняване, възпаления по нея. 3 дни преди процедурата се спира слънчевите бани, ако има такива. По време на процедурата се усеща блъскане и загряване, при някои клиенти лека болка. След процедурата кожата се зачервява и на мястото на третираната зона се появяват папулки, които изглеждат като ухапване от комар. Тази симптоматика отшумява в рамките на един ден. Задължителният минимум е 6-8 процедури, които се извършват през 40 дни за зона лице и 50 дни за всички останали зони. Резултатите най-рано очаквайте 2 седмици след първата процедура, като опадат около 15 до 20% от окосмяването. Това е от мен. До скоро!